Пускай камерите, бе. С бати Стевко и малкото брат ми Тинката и били хлапето. И Където е, брат? Той ми да ловим риба. Да. На дънната яма ли? Какво беше това? Бездънна яма. Бездънната Ето, яма. президента на отбора. Оси Тек. Оси Тек. Тук е брат ми. Да живееш 100 години. Айде, после ти язовира. Да, после репортажа ще тръгне пак. Да. Един банички. Ще мачкай ми. Лашкай! Едро. Да. Надълзем си ми бездънна яма. Ще пробваме бездънната на Мартинчо. Разтваряме багажа, почваме храната и ще се включим, когато имаме риба. Айде! Започваме да се забъркаме храна. Тук имам Мадикс бисквитка. Бъркаме си храна. Подготовка храна, започвам я. Да я забърквам. Малко водичка. И бъркам интензивно. Брат. Брат. Настаняй където искаш, бе. Аз си имам работа, бъркам си храната. Имаме доста храна. Не знаем рибата какво ще иска. По-добре да има. Да нахраним рибката. Така. Това го оставям и да дръпне. Започвам да бъркам ето и тия пилетки на S-Max. Spicy liver. Черен дроб. Ето. Колегите настаняват багажа. Това е най-важното, брат. Без него не отиваме никъде. Да, настаняват. Ето. Това е сега. 2 мм имам черен дроб. Ще ги смеся с 4 мм. Ето така. Имам пулверизатор, ама сега по-бързо да я направя храната. Още едни пилети люта слива и мед 2 мм. Те останаха от миналия риболов. Използваме, не хвърляме нищо. Люта слива. Сега имаме още в сака, ще изкараме още храна. Да забъркаме да дръпне. Имаме още половин час да разпънем. И в 7 мятаме. Риба и дроб
мека храна. Приготвихме и тук. Малко още сипахме. Да имаме. Да я забъркам сега. Имам пулверизатора, ама да мързя да го изкарам. Първото увлажняване е готово. Сега започвам да ги бъркам наново втори път. Минаха 10 минути. И ги бъркам наново. Храната ни е готова. Почваме да си товаме. Минаваме си храната задължително от сито. Храничката е готова. Колко хубаво изглежда. Започваме да си стоваме и другите. Ето стоваме си другата храна. Айде! Първа рибка. Колегата вади. Антончо! Да, той е малкия. Големия буксера. Айде да спълвам кепчета, аз даже още кепа не сме оправили. Айде. Ето и първото шаранчи. О, не ето. Така. Аз днеска съм оператор. И ще снима. Въдия. Айде. Лека да ти е ръката, моето момче. Ето го шаранчето. Ето го и майстора. На беглеца. Имаме първа риба. Малка каракуда. Следния метод работи. Пилет. Малко мека, люто. И пак люта ця риба. И дроп. И ето на и тия топчета. Да. Ето отново си правим същата преса. Така, малко това. Малко мека храна. Люти пилети. И люти двойки и четворки са. Така. И още мека храна малко. Люта, не люта риба, извинявайте. Тя е риба и дроп.
Ето, прибирам си топчето вътре. И пак пресичка да остане отгоре. Това е моя метод. Така ми е удобно, така ми е по-удобно. И сега мятаме. Така. Приводняваме, не бараме нищо. И това е. Айде, когато има рибка, ще се видим пак. Пашкай, маган! Часът е 10:30. Труден риболов. Само един шаран около 3 кг. Изкара Антончо. И аз изкарах 3 каракуди. Това риболов като цяло труден. Пробвам какво ли не. Но така ще е за сега. Ай, банда. Като има риба, айде, батинко, време е. Ето го човека. Мачкаме. Ето, поредна каракуда. Пета. Его банда. Аз карах една шаранчи. Добре, бе. Ето го банда. Дон Педро Токмак. Айде. Бай. Чакай ми другите. 100 години! Певеце. Започва най-веселата част, нали, брат? Да, батко. Личи се почва Ще да има пее. сега пържолки, наденица, кебабчета, Костенца. хленвиш, домати, лютеница. Да, най-важната част. Имам и Започва. малко рибичка. На дома го пекнем. Нахранихме рибата. Петре! И почваме сега да храним гладници.